Здравейте, скъпи зрители! Днес отново е сряда и по традиция отново сме с DM Live. Аз съм Ева Кикерезова и за мен е удоволствие да водя днешното предаване, защото ще си говорим за нещо много приятно, много интересно, много женско. И естествено, вече е септември, след отпуски, почивни дни, всички влизаме в работен режим, връщаме се на работа постепенно, а също и към обичайното ни ежедневие. Затова днес ще си говорим за грима в ежедневието, за различните техники и трикове за нанасяне на грима. И ще ви представим избрани грим продукти, не на кой да е, на Maybelline New York. В студиото вече са специалният ни гост, гримьорът Зорница Даниелова и нашият красив модел Деница. Здравейте и добре дошли! Те ще ви покажат на живо как можем да си направим цялостна ежедневна грим визия с продуктите, които и днес ще ви представим. Зори, добре дошла в нашото студио за първи път. Надявам се, няма да се притесняваш, защото всичко, което днес ще покажем предполагам, много използвано от теб. Да. Здравейте на всички, благодаря за поканата. Надявам се днес да ви покажем една много полезна ежедневна визия с продукти на Maybelline New York, която може да постигне всеки вкъщи. Ти самата от колко време се занимаваш с грим и въобще как реши да стане това като твоя професия? Занимавам се с грим професионално от 5 години, като преди 5 години изкарах първия си курс и от тогава до сега работя с клиенти. Много добре си го решила. Ти самата си много красива. Виждам твоя грим и не се съмнявам, че ще ни покажеш нещо наистина впечатляващо. Както разбрахме, ползваш и тези продукти, които днес ще ни представиш редовно. Нямам търпение наистина да чуя твоите съвети и да видим как ще се получи твоята визия, защото вече разбрах, че има някои неща, които ти ще кажеш, които аз не знаех. Признавам си. Скъпи зрители, естествено има награда и за вас. Както разбрахте, всички продукти, които днес ще използваме, са на марката Maybelline New York и както обичайно ще се визуализират на вашите екрани и чрез бърз клик върху тях ще можете да ги отворите и веднага на момента да ги поръчате. Като още докато ни гледате това нещо може да се случи и разбира се, щом ни гледате, получавате подарък 10% отстъпка под формата на талон за всички продукти на Maybelline New York, който вече ви очаква в приложението. Не забравяйте да го активирате предварително, дали сега, дали в магазина, ако пазарувате, имате общо 7 дни от днес включително. И така, нека да започнем с първата стъпка от лицето. Предполагам, това ще бъде праймера. Да, започваме с основата за грим. Така, това е... Това е Grippy Serum Primer на Maybelline. Да, ще използваме основата, за да започнем грима на добре почистено лице. Като за да не замърсяваме продукта, ще поставя на ръката, след което ще нанеса с четка. Така, аз да допълня, че той е на водна основа, изключително хидратиращ и се нанася много лесно. Ето, всъщност, можем да видим придава страхотна и на нашата хубава Деница. Свежест на лицето, освежава и хидратира кожата. Съдържа 2% ниацинамид и придава истинска свежест на кожата. Искам и да допълня, че праймерът е нещо много важно, защото той позволява на грима да се задържи за цели 24 часа върху нашето лице без проблем. И това мисля, че е много хубаво, когато ни предстои някакво важно събитие или пък някоя важна делова среща. Искам да покажа и на нашите зрители за по-лесно. Как изглежда консистенцията върху кожата. Така, сме готови. Готови сме с праймера. Да, както казахме, не е много подходящо директно с пипетата, за да може да не задържа бактерии. Да, не замърсяваме продукта. Може с пипетата, но от разстояние към лицето, за да не замърсяваме продукта вътре. Може ли да се, понеже ние казахме, че е и серум, всъщност можем ли да го ползваме само като серум, без да се гримираме след това? Да, може да се ползва и като грижа за кожата, за ежедневна употреба, без отгоре да слагаме грим. Да, предполагам и заради ниацинамида е доста приятно и полезно така да ни седи на кожата. Много ми харесва. Ето, погледнете какъв блясък придоби.
Колко време се изчаква преди да се нанесе фондютена? Около 20 секунди се изчаква, за да попие в кожата. 20 секунди е достатъчно. Това е много приятно. Това е когато бързаме сутрин рано. Определено. Да, определено е много хубаво. И всъщност е много полезно, защото опаковката е сравнително мъничка. Можем да си я носим със себе си и когато пътуваме, просто да го използваме като част от рутината ни. Добре. Продължаваме нататък със следващата стъпка. Да, с фондютена. Продължаваме натам с фондютена Superstay Lumimate в цвят 118, който ще използваме. Той има матова и много лека формула с надграждащо покритие. Да, специално използваме този цвят заради нашият модел Деница, за която той е специално подбран. Всъщност и как ще го нанесеш? Ще нанеса фондютена с четка, за да може да не отнемам от неговото покритие и ако искам да допълня за по-високо покритие. Да, защото всъщност той е с надграждащо покритие. Това ли си има предвид? Да. С четка като че ли е най-финно нанасянето. Блендъра е за по-плътно нанасяне или? Не, блендъра е за по-естествена визия, да. Но пък остава много от продукта в него. Да, отнема много от количеството и с него по-трудно може да надградим покритието. Но пък с четка практически можем това нещо да се случи, което означава, че става по-плътен. Да. Този фондютен издържа до 30 часа. Можем ли да го подновяваме през деня? Да, може, но фондютена може, понеже е много издържлив, издържа до 30 часа, няма никакъв проблем през деня да не се подновява. Аз лично го ползвам в ежедневието. Матовата формула се задържа много добре върху кожата, без да помръдва през целия ден. Когато формулата е матова, това понякога така ни помага да пропускаме пудрата, която доста утежнява визията като цяло. Да, с този фондютен без проблем може да пропуснем пудрата. Много хубаво. И всъщност, да, ето, вече можем да видим половината от лицето на Деница, даже повече, вече е с фондютена. И с четката помагаме на това да видим, да преценим точно колко да го надграним. Там, където може би има по-зачервени участъци или имаме някакъв дефект, можем малко повече да сложим, нали така? Да. Формулата, всъщност да допълня, че е много лека с аминокиселини и също така е устойчива на размазване, пот и топлина. Виждам, че много добре всъщност се прелива по кожата на Деница. Бих искала обаче така, докато виждам как хубаво работиш с четките, да те попитам какви недоразумения могат да ни се случат, докато си нанасяме фондютена. Най-често прекаляваме и с количеството, което утежнява кожата и фондютена се врязва в фините линии доста често, което кара кожата да изглежда по-възрастна като че ли. По-възрастна, по-тъжна. Затова е хубаво да използваме по-малко продукт, ако искаме да надградим, но да не утежняваме по никакъв начин. Скъпи зрители, както вече казахме, за нашия модел ползваме цвят 118. Това всъщност е най-светлият фондютен от тази серия. Той се предлага и в още, разбира се, и други цветове. И ето, всъщност аз сега ще ви покажа на ръката ми как точно изглеждат всички цветове. Само да се пробвам така да... Така. Този е най-светлия. Така. 26. Можеш ли да ни дадеш съвети как да избираме фондютена?
Да, най-добре може да изберем фондютена и да преценим цвета на кожата, като пробваме фондютена на врата, защото тази част най-рядко се докосва от слънцето и по този начин няма да изберем по-тъмен или по-светъл нюанс. Затова ето тук е хубаво на врата да избираме цвета на фондютена. Там, където всъщност слънцето най-малко нагрява. Да. Друго важно нещо при избора на цвят е да определим правилния подтон на кожата. Много често бъркаме подтона на кожата си. Как се определя? Какво е подтон? Какво означава подтон на кожата? Подтона на кожата е дали сме по-топли, дали по-студени или по-неутрални. Като най-лесно може да го определим по вените на ръката от вътрешната страна. При по-зелените вени означава, че сме по-топли, при по-синичките сме по-неутрални, а към по-тъмните, тъмносини, тъмнолилави сме с по-студен подтон на кожата. Аз разбирам, че съм топла. Да, ето ти тук имаш зеленичка, тук, да, и тази е зелена, ти си по-топла. Да, топла съм, обаче искам така да използвам камерата и да покажа различните нюанси. Абстрахирайте се все пак, че всъщност и аз имам някакъв тен върху ръката. Но да. Това е най-светлия, средния, малко по-тъмния и това се явява най-тъмния фондютен. Всъщност, да. Да, формулата е много лека. Много е приятно и много... То се вижда, между другото, как и в момента, въпреки че толкова много нанесен, стои матово вече на кожата. Наистина е много добре, но ще го изтрия, защото ще продължим нататък. Ще мажа и други неща върху тази ръка. Но вече има все пак някаква основа от фондютен. Искам само да ви припомня, че имате подарък, талон, 10% отстъпка за всички гримове с марката Maybelline New York в рамките на следващите 7 дни, което смятам, че е нещо много хубаво. Така като за старт на работната година, мисля, че е нещо много приятно. И сега, всъщност, какво продължаваме? Продължаваме с контурирането на лицето, като за това ще използваме контуриращия стик на Maybelline Lifter Sticks, който е в цвят 65. На тебе. Благодаря. Контуриращия стик е с много мека формула, която позволява да се използва и от начинаещи, защото се нанася супер лесно. Формулата, както казах, е много кремообразна. Мекичка е, знаеш ли защо? Защото има екстракт от червени боровинки. Да. Да. Вау, супер е. Да, хубаво е да се затопли на ръката, за да можем да го нанесем най-лесно. Отново с четка ли го правиш? Да, това, с същата четка. Да, защото в момента има много видеа в интернет, как точно да си нанесем... Определим откъде да нанесем контура. Най-лесно може да определим... При Деница го виждам веднага. При нея е по-ясно изразен. Но при лица, които не е толкова ясно изразен, винаги може да открием къде да нанесем контура, като погледнем първо по ухото, хрущяла, който се намира ето тук. По принцип винаги над него, в по-меката празна част. От тук трябва да започнем контура към края на устната, като при нея над хрущяла от тук, ето така се пада контура. Супер е. Това, където обикновено така си го намазваме по лицето, избягваш ли го? Да, избягвам го, защото така много лесно може да се прекали с количеството и след това по-трудно може да отнемем излишното количество. Затова най-добре е да се сложи на ръката, да се вземе с четка или с блендер и тогава да се постави на лицето и за по-естествена визия също. Много ми харесва. Между другото, ти какво мислиш за гримирането с пръсти? И честно казано, не го одобрявам. Ако е за лична употреба, може да се нанесе фондютена леко с пръсти, после да се нанесе с бюти блендър. Правила съм го, но като цяло не смятам, че... Между другото, искам да покажа, че всъщност аз сега си го разнесох. Въобще не стои тежко, по никакъв начин не стои отсечено, ами напротив, преливката е абсолютно пълна и много естествена. Абсолютно естествена е. Нищо не съм отнемала и той направо си се... Ето как кожата ми тук изглежда по-вдлъбната. Тази част много е готина.
О, да, страхотен е. Много ми харесва. Я да видя така. Да. Много добре. Наистина предава някакъв по-естествен завършък на кожата. Да. И ти много хубаво го донесе. Браво. Ало, какъв загар придоби Дени. Просто нямаш идея. На два му се казва холивудски загар. Супер е. Ало, това е топ продукта. Наистина. Жестоко. Всъщност, мене малко ме е било страх от такива кремообразни текстури. Аз, може би, така си предпочитам прахообразните. А ти самата какво предпочиташ? Напоследък кремообразните продукти доста нашумяха. И стана така по-популярно да използваме кремообразни продукти. Аз много харесвам кремообразните продукти, защото, както видяхме, формулата е много лека, за начинаещи също е много удобно да нанасяме, за да не прекалим. Относно по-професионален съвет, би дала, че за по-издръжлив грим винаги е важно първо да нанасяме кремообразен продукт и след това да го запечатваме с прахообразен, защото така при запечатани два продукта крема издържа супер много време, без да помръдва. А можем ли с просто някаква пудра да го направим или трябва да със същия цвят, тон? Не, по принцип може и с пудра да се запечата, може и с друг прахообразен продукт, който имаме. Няма проблем. Много хубаво. Ние всъщност вече може да гледаме всякакви такива видеа, но друго си е човек на живо, така да ти го обясни, да ти го покаже. Много е безценно. Да. Искам да отбележа за нашите зрители, че този контуриращ тик се предлага в още 3 цвята, всички цветове. Разбира се, отново ще ги откриете в DM. При контуриращия продукт има ли някакво значение, Зори, какъв цвят да изберем? Какъв нюанс? Как да го подберем? Хубаво е, зависи при това дали искаме кожата да е по-бронзирана или по-контурирана. Ако искаме кожата да е по-контурирана, е важно да изберем контуриращ продукт, който е с по-сив оттенък, за да може да направим сянка с него. Ако искаме кожата да е по-бронзирана, както в случая, използваме продукт с по-топъл подтон. В случая е по-кафяво. По-топло. Да. Добре, това въобще не за лятото е доста по-подходящо да е по-бронзирана кожата, тип целуната от слънцето. То всъщност май за зимата като цяло май не е много подходящ силния грим. Лятото после... Да, от това, че зимата няма толкова слънце, лицето изглежда по-студено, затова е по-добре с по-малко продукти. Добре, сега с какво продължаваме? С ружа, мисля? Да, продължаваме с ружа, който е Sunkisser в цвят 34 Peach Quench. Тези ружове са доста хубави, защото са доста наситени. С малко още един течен продукт. Да, продължаваме с течните продукти. Това сега наистина ще го гледам с особено внимание, как точно ще го нанесеш. Отново върху кожата го нанасяш първо на ръката и с четка, предполагам. Да. А с блендер може ли? Може и с блендер, но пак блендер ще отнеме повече от количеството, затова предпочитам с четка. Това е много специфичен цвят, това оранжевото. Да, но отново, както фондютена, може да го надграждаме. Зависи от желания ефект. Дени, супер е. Много изненадващо. Ако ме фана страх, като го видях като цвят, викам как ще изглежда, обаче наистина Peach Glow. Да. Сега за лятото такъв тип цветове са доста популярни и аз лично много ги харесвам, защото ружа много красиво озарява и освежава кожата и Да, и виждам как и на клепачите сега го слагаш, но след малко и наистина визията стана абсолютно супер естествена. Надявам се това да се вижда и на камерите, обаче е много готино. Само с 2 продукта, за какво става въпрос? 3. Да, могат да се използват на цялото лице, за да може визията да изглежда естетически най-добре. Да. Супер е. Прекрасно. Много ми харесва. Между другото, толкова лесно го нанасяш. Къде е всъщност? Тук на блузките, горе всеки път е нещо различно. Точно това исках да спомена, че напоследък стана доста
отново популярно, да не нанасяме ружа само на бузките в тази част, а да го качваме към скулата над контуриращия продукт, за да може допълнително да придаде лифтинг ефект на лицето. Много добре. Има ли някакво значение какви цветове избираме за ружа? Ами, по принцип, не, в общи линии, на който каквото му харесва, но за по-светлите кожи е хубаво да използваме такива по-богати цветове, за да може да освежим кожата. А на по-тъмните? На по-тъмните могат да се използват по-светлите цветове, защото те изпъкват по-добре на тях. Искам отблизо да покажа на нашите зрители. Всъщност, ето така, само да не го изсипя, ето така изглежда ружа. И наистина изглежда много наситено, когато се разнесе, всъщност се получава един много естествен цвет. Аз малко повече сложих, мисля. Но да, това е смисъла, че... Знаех си аз, че не е много за мен тази работа, но ще се упражнявам с него. Имаш ли нужда от мокра кърпичка? Да. Заповядай. Да, и както вече казахме, скъпи зрители, този руж се предлага и в много различни цветове, според вида на кожата и според естествено това, което искаме да постигнем с нашия грим. Сега, всъщност, какво правим? Преминаваме към веждите. Да, преминаваме към веждите, като за веждите първо ще използваме молив за вежди Експрес Брау Ултра Слим Пенсил. Нека да покажем, че той е с изключително тънък писец. Ето на нашата камера се вижда. Толкова е тънък, че не знам. Аз съм го изстрела, но да, мисля, че се вижда. Така. И с него... Може да рисуваме косъм по косъм, защото писецът е супер тънък и рисува буквално като реални косъмчета. А от другата страна имаме и тази финна четчица, която предполагаме за сресване на вежди. Помага за по-естествен резултат или ако искаме да подредим веждите преди да почнем да запълваме. Ето ти си. Да, сега първо ще започнем. С някакви съвети може ли да ни дадеш? Има ли някакви трикчета за по-естествени и финни вежди? Хубаво е първо наистина да срещим веждите, за да може да видим къде реално са дупчиците, които трябва да запълваме. Боже, само с едно срещване буквално промени окото, формата. Да. Важно го отвори. Да, което е нагоре, да се отваря. Важно е винаги, като попълваме веждите, по-тъмната част, която правим, да е от чупката към края на веждата, а в началото на веждата да оставим ефекта да е по-естествен за максимално натурална визия. Ние тук използваме този номер заради Деница. Да, използваме номер 04, добра за веждите на Дени. Но той се предлага и в още 3 цвята. Да. Отново може да се намерят в магазинната мрежа на DM и другите цветове. Но този е абсолютно прекрасен за нея. Все едно с и нейните косъмчета. Добре, първо рисуваме и след това... Не, първо сресваме, рисуваме и после пак сресваме. Да, за по-естествена визия и да прелеем някъде, ако има нужда. Има ли някакво значение цвета, който ще ползваме? По принцип... Според цветовете, може би вече се гледа косата или отново тена? Да, при по-кафеникавите коси вече подбираме цвета на веждите по самите косъмчета. При по-руси коси е важно да не избираме прекалено тъмен молив, за да не стои вулгарно и веждите да се виждат първо в лицето. А при черни, тъмнокафяви коси е важно да не избираме черен молив, черен цвят, а да изберем 1-2 тона към тъмното кафяво. Сега ще видим и на другото око как стоим. Всъщност този цвят е доста приятен и като че ли доста универсален. Да, аз го използвам много често на клиенти, точно този 04, защото е много универсален. И с по-леки движения може да постигнем по-естествена визия и би бил подходящ дори при мен, където веждите са по-светлички. Той е доста издържлив.
Да. Малко по-сухи са моливите за вежди и са направени по-издържливи като че ли. Мисля, че вече сме на края. Да. Срезваме. И следващата стъпка, вече без да ми казваш, знам какво е. Гелът за вежди. Super Look Brow Glue. Гелът за вежди, ето този. Предполагам. Да, прозрачен гел на Maybelline Super Look Brow Glue. Я да го погледна всъщност. Аз така и не съм използвала. Той е с много финна чечица, което най-вероятно помага за по-лесното нанасяне. Можем ли да го използваме самостоятелно без молив? Да, може да го използваме и самостоятелно без молив за по-естествена визия. Ето така изглежда и ето как изглежда чечицата. Не знам доколко се вижда, да. Какво каза? Можем да го използваме само него? Да, за по-естествена визия може да го използваме и без молив. Много приятно. Имаше период, между другото, в който веждите по някакъв начин бяха много така сресани нагоре. Това мина ли като мода или се задържа? Не, все още се задържа като тренд Fluffy Brows, така популярните по-рошави вежди. Аз лично, често казано, харесвам тренда, харесвам веждите да са по-рошави и за сега много хора, като гледам. Задържа ли се сега за зимата? Има ли нещо ново, по-различно? Не, за момента и за лятото особено отново остава като тенденция. Добре, преминаваме и нататък, защото са готови веждите, макар че Дени мога да ти кажа, че и сега си готова. Но следващата стъпка, предполагам, са очите. Да, като ще започнем, ще направим очна линия с автоматичен молив за очи. Той е в цвят 30 браун. Напоследък кафявите очни линии, кафявите моливи са доста така тренд да се зароди наскоро и на мен лично много ми харесват, защото стоят много меко на очите. Аз ги обожавам и от много години съм с кафява очна линия, въпреки че хората така, за някои от тях е доста страшно нанасенето на очна линия, но мога да кажа, че в момента, в който я усетиш и си хванеш ръката, всъщност става изключително лесно и това се превръща в най-любимия продукт. Всъщност кафявият цвят придава доста голяма естественост на лицето, на окото и най-вече на погледа и така много по-подходящо за ежедневието. Виждаме и Зори как го нанася, като използва, предполагам, линията на окото. Да, продължавам в общи линии, когато рисуваме очна линия, е важно първо да рисуваме по линията на мигличките, да направим основата, като може да започнем от средата на окото. Не е нужно да започваме от началото на окото, за да не затъмняваме излишно. Започваме нейната опашка от краят на долния клепач към слепоочието, за да може очната линия да изглежда най-плавно и естествено, без да се прехлупва. Винаги, за да изтеглим, може с една малка чечица просто да изчистим. В домашни условия това се прави с ноката. Можеш да изтеглиш много подходящо и много лесно. Да, всъщност сега виждаме, че наистина, Дени, окото ти доста се отвори с тази очна линия и стана още по-изписано. Ти имаш много хубави очи и много добре се получава. Сега тръгваш към долния клепач или само ъгълчето? Да, леко, за да слеем допълнително. Може винаги ето така леко да продължим към долния клепач. Да изглежда по-плавно. О, да, стана страхотно. Много естествено. Аз почти даже, ако
Няма да мога да хвана този момент, че имаш грим. Да ти кажа честно. Много добре ще ти стои. Затвори. Разбира се, има и още цветове, които се предлагат на тази очна линия. Предлагат се и в черно, и в зелено. Ние в случай използваме кафявата очна линия, което отива много на нашия модел. Просто защото казахме, че е подходящо за през деня, но зелената очна линия също е много подходяща за дневен, ежедневен грим при хора с по-светли очи и даже смея да кажа, че стои наистина разкошно. При ден и също ще стои много хубаво и зелената, защото са и по-цветни очите. Затворим. Като цяло, зелените сенки и така моливи за очи се върнаха, защото бяха много модерни през 90-те. И през 80-те също. Но аз мисля, че и в момента започва нов тренд с зеленото. И ъгълчето. Браво, много добре стана. Наистина. Хубаво е, предполагам, това да е персонален продукт и всеки, дори когато отива на професионален грим, тези неща да си ги носи сам. И може би е хубаво така, дори да не се гримираме ние сами, просто да си имаме наши си продукти, които да си носим при гримьорите, когато ходим. Да, ако продукта не е от бурканче, не се взима отделно. С отделни четки. По-добре, да. Аз виждам, че и ти го завършваш с четка. Може би, за да може малко повече да го опушиш. Да, и по-опушено. Много добре става. Отдолу няма да слагаме, така ли? Само в ъгълчето е достатъчно. Продължаваме долната част на окото. Нагоре. Ето тук. Между горният и долния клепар, за да може да свием най-добре. Да, попълваме дупчицата в ъгъла. Затвори. Сега, когато стигнем и до последната стъпка за очите, именно спиралата. Да, много обичам спирали и там вече съвсем ще видим финалният ефект. Да. В случая ще ви предложим спиралата на Maybelline New York, която е Colossal Bubble и изглежда ето по този начин. Четката е спираловидна. Видна, да. Хора, четката е спираловидна. Това няма да си го сложа, знам, че е много трайна. Няма да си сложа на ръката, но четката е спираловидна и не е мека, тя е доста твърда всъщност. Да, което ни дава устойчивост при по-предните миглички. Окей. Това е твоята за модела. Да видим как ще изглежда. Спиралата е много наситено черна. Затвори. И е важно, когато напластяваме спиралата между отделните нанасяния, да не изчакваме да изсъхват мигличките, за да може най-плавно да се наслои. Да не изчакваме? Да. Тя също е с надграждане и също колкото повече слагаме, толкова по-силен ефекта. Да, придава страхотен обем и много променя погледа. Виждам техниката, която използваш при нанасяне с пръста. Всъщност тя прави така, пръста надолу погледни. И отгоре четката. Така, тук е пръста и тук така поставя спиралата. Да, за да не отцапаме... остава върху пръста. Много интересно, не го бях виждала това нещо. Супер е! Нагоре. Винаги може да сложим и на долните миглички, за да може да направим погледа още по-изразителен. Затвори отново.
Всъщност, сега разбрах, сега искам да ви прочета защо тази четка изглежда по този начин. Тя е спираловидна, с дълбоки прорези във влакната и е проектирана така, че да придава обем на всяка мигла от корена до върха по-отделно. Така всъщност се постига този дефиниран ефект, който ние вече виждаме и на модела. И мисля, че наистина погледът се получи изключително изразителен, без въобще да сме слагали кой знае колко. Тя е адски черна, тази спирала. Искам да добавя, че спиралата издържа до 24 часа и също така е подходяща за хора с чувствителни очи и такива носещи лещи. Може ли само да, заповядай. Благодаря. И преминаваме и към последната стъпка, разбира се, устните. Всъщност, Зори, коя е любимата ти част от лицето, която да гримираш? Определено много харесвам да правя цялостната визия на лицето, но най-любимата ми част са устните. Много харесвам красиво очертани устни и красива комбинация за устни. Винаги ли ползваш и молив, и червил? Абсолютно винаги. И доста често ми се случва при клиенти да искат само червило и да не разбират защо се ползва и молива. Аз не мога без молив. Винаги използвам и молив, и червило или глос. Всъщност, защо се слага молива? Молива по-добре очертава устните, може с него да ги направим по-пухкави, като цяло да очертаем границите, от които да не излизаме. И да помогнем червилото да не изтича. Да, поставяме граници. По-течно. Да, добре. Всъщност ние... Ето това е молива, който ще ползваме. Нали първо молив ще слагаш или първо червилото? Да, първо молива. Използваме молив на Maybelline Lifter Liner в цвят 05 On It. Дай само да го покажем на камерата, как стои като цвят. Много е прецизен също. Той е много естествен, ето. Мисля, че отива сигурно на всяко лице. Заповядай. Винаги започвам от крайчетата на устните, като тук е важно да не излизаме от самите устни, за да не разширяваме самата усмивка. Само искам да добавя, че той всъщност е също много кръмообразен, а формулата е обогатена с хиалуронова киселина и жожоба. И да, може да видим цвета, че е доста универсален и всъщност, освен че много отива на нашия модел Деница, всъщност би отивал навсякъде. Виждам, че не само по контура на устните гримираш, ами и вкараш вътре към самата устна. Да, за да може да се прелее най-добре после с червилото и също така, понеже тези моливи са доста матови и издръжливи, използвам това за да може червилото да се задържи най-стабилно на него и дори ако сме с глоса да падне, да остане цвят заради молива, защото е много издръжлив. Супер. Ти предпочиташ по-заострена в горната част на устната форма, виждам. Да, горе-долу по естествената форма на Дени. Да, наистина нейната е. Но тя има много хубави плътни устни. Но определено с молива стават фантастични. Да, ако искаме да направим устните по-пухкави, винаги може да излезем малко над контура, без да прекаляваме, защото така устните ще изглеждат по-плътни и по-сочни, без да изглеждат изкуствено. Разбира се, само да кажем, че този молив се предлага и в още 6 цвята, които отново може да откриете в мрежата на DM. Можете да ги видите и онлайн и да прецените кой ще е най-добре за вас. Да, става много хубаво. Определено това е моливът. Ти си направо като червило си го ползваш. Супер е. Да, много харесвам моливи и тези много ги харесвам, защото са много матови, наистина много издръжливи. Доста естествени стоят. Но определено ще завършим тази фантастична визия с гланца за устни, който ти днес си избрала.
Да, гланца за устни Lifter Gloss в цвят 26 хъни. Този цвят изглежда малко по-страшно, но не, стои много красиво на устните и придава страхотен обем и свежест. Той е с хиалуронова киселина, която интензивно хидратира, изглажда и омекотява устните. И аз пък искам да ви покажа всъщност самият апликатор колко е голям. Ще махна тези фондютени. И вижте колко е голям апликатора, за да може по-лесно да се нанася. Ето така стои всъщност. Много естествен цвят. То всъщност няма цвят, просто все едно сме с мед по устните. Да. О, как стои! Не, жестоко е. О, да, жестоко е. Браво, страхотно е. Винаги може да се върнем след глоса, да се върнем с молива, за да го оформим. Да, естествено, финалните щрихи са много важни. Да. Мисля, че много добре се получи. Естествено, в магазинната мрежа на DM може да откриете и други цветове от палитрата на този глос. Всъщност, сега, кои цветове са модерни през този сезон, който идва? През лятото определено по-розовите цветове, по-свежите са по-модерни. Сега през предстоящата есен и след това през зимата определено кафявите и по-червеникавите нюанси ще са доста по-подходящи за сезона. Нямам търпение да започне този сезон. Скъпи зрители, ето виждате, нашият модел е вече готов. Много красиво изглежда и тази цялостна визия наистина е фантастична и се получи изцяло единствено с продуктите на Maybelline New York. Както вече знаете, благодарение на това, че ни гледате онлайн, вече имате талон с 10% отстъпка за всички видове продукти на Maybelline New York, които може да откриете в магазинната мрежа на DM. Зори, много ти благодаря, че беше наш гост. Благодаря много и на Деница за нейното присъствие. Наистина научихме много интересни и приятни неща от теб. Ще се радвам пак да ни гостуваш. Скъпи зрители, за мен беше истинско удоволствие да бъда днес ваша водеща. Ще се видим отново и в другата сряда. Пожелавам ви хубава вечер. До скоро!